Дами и господа, добре дошли в следващия епизод от Just Cause 2. И предишният път отключихме доста нови работи, както сте видяли, надявам се, от предишният епизод. Преди бяхме само ето на този район, ето тук, ако приближим още малко, бяхме червената линия, ето тази, беше някъде ето така. А сега се отдалечила, разпространява да ето така, което е много хубаво. Но ето тук до мене виждам някакво ново селище, което се намира точно точно надясно от мен. И сега ще го посетим, тъй те сме тука. И така и така имам хеличкоптер, който виждате, че е паркиран. Паркиране на пътя. И ще се възползвам от този хеличкоптер. Ако успея да стигна до него днеска. Тей. Ето го, селището е там. Сега ще влезем с грим интереса, както подобава. Имам малко патрони от всикакви видове, но важното е, че имаме тук това бейби. I love you so much. Дай си направя едно селфи с него. Я се обърни, ето така. Обърни се, бе! Кашник, а така. Ето. Селфи. Ето селфи. Селфи. Излитаме. Това има безкрайно патрони в минигъна и безкрайно ракети. От... ето тук от... ляво и отясно виждате. Безкрайни ракети и безкрайен минигън. Ако можех, бих си го запазил във веки веков, ама няма да мога сигурно. Сега ще пробваме. Да видим какво има тука. Това там какво е? Не знам, ама не ми харесва. Това не ми харесва. Ето, поемете си. Е малко по-наниско. Поемете си. Аха, ето тези неща трябва да къбложнем. Поемете си, не оцелих. Ако ги оцела. Аха. Дори не знаят какво се случва в момента. Красота! Я това там. Прави ли му нещо? Май му правя. Търся такова рокет ланчери, защото те могат да ми свалят хеличкоптерчето, а не искам. Е да влезем малко по-надолу. Аха! Надолу. Още надолу. О, бейбе! Това там не ви трябва. Леко технично да се придвижим. Без много паника. Тия ракети май... Там има още едно такова. Ама, дали ще го запазя, ако случайно това изгърми. Да имам резервно. О, това поема демидж. Стой. Това поема демидж, обаче му трябва много явно. Не поема никакъв демидж. Това е от едно от тия, дето трябва да ги изрева сигурно. Подам да паркираме ето тука. Ето тук някъде да паркираме. Я да ме стреля, бе. Така, леко. Готово. Перфектно кацане. Къде си, бе? Виждам пари там. Тук искам да видя какво е това обаче. Това са някакви части. Това са vehicle parts. Окей, 45% е завършено. Аз още не съм направил нищо. Така да направил съм. Я не ми старай хеличкоптера. Дай да стреляш, ще го надръскаш. Къде си, бе? Така. Я тука сега. Завърти се. Здрасти!
Яма да съм, бе. Здрасти! О, това е номер едно. I see you. I have a clear target. Добре, добре. Абе, всички имат пищаци, дайте ми нещо по-стабилно от един пищак, бе. Я, тия там нещо се обичат. Лети сега. БАМ! О, как да не обичаш тази игра. Идвам за вас. Е, това нова там ще го взривим. Така, продължаваме напред. Така. Шрапнели фърчат, нещо страхотно се получава. Още ми е смешно как излетял ня. Тук има някакви части още. Вие кълпарц. Къде стреляш пък ти, бе? Долу е нещо, което трябва да направим. Това го знам от опит. Ето го и него. О, нямам патрони. Лошо. Метат гранати. Положението е леле, мале. Аха. Брах всичко обаче. Обаче всички имат пищаци. Така. О, това май не беше много хубава идея. Това имаме кука, която да се измъкнем. Аха. Къде отиваш пак ти, бе? Голен кин. Кво става, пичо? Упс! О, това заболя! Това заболя! Ставай! Ставай, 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 ставай! Ставай, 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 ставай! Редженвай се! Не, не умирай! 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 Не умирай! Редженвай се, бе! О! О! О, трябва да се скрия някъде! О! А така. Мале, това беше на косъл, трябва ще почвам всичко от начало. Майко, колко идиота! Добре, просто натискам това чудо и изчезвам. А, не, то не стане така. Е, вашата кожа! Писна ми от вас, мале, колко са много. Аха, аха, аха. Как ти се струва да ти напълнят задника с... Кръша ми! Как ти се струва, израд? Но се досах нещо. Спокойно. Нямам ли патрони в другото нещо? Така, сега мога ли да направя нещо, което трябваше да направя? 1, 3, 2, 4. Е, сега стана боя. Искам да си хода. Упс. Това избухна ли, бе? Колко съм тъп. Колко съм тъп, не е истина, бе. Защо просто не се махнах от там? Исках да видя експозията отблизо. Сега къде съм? Е, ти не си човек. Къде беше това, което експлодирах? Това ли беше? Няма ли как да се телепортирам там, бе? Датабейс. Все пак трябва да ходя 3 часа.
Не бе, тука. След 5 часа пътуване най-накрая съм тука. И сега ще довършим започнатото. Като разкараме първо това. Ще довършим започнатото. Няма никакви проблеми. Как съм бутнал сградата? Така. Те кавара, няма кавара за тебе. Няма никакъв кавара за тебе. Няма патрони в това. Аре бе, бе ти бе. Аха. Добре. Ще го направим по старомодния начин. С тук в тиквата. Джеймс Бонд стайл. Крушумите минават покрай ушите ми, аз не ви причинят нищо. Уау. Това е ново. Здрасти. Чаках да се взриви, ама нещо не ми се получи. Сега, това тук нещо е изцяло пробито. Обаче сме на 55% все още. Затова мисля да се доберем до добрия стар фарчикоптер. Уау, това как го направих, не знам. Ей, къде ми е фарчикоптера? Ей, тука беше, бе! Тука бях си го паркирал, не честно, ей! Ей! Сега ще гипа техния. Къде голваш път ти, бе? Сега ще ти кажа голен карал. Сега гледате какво ста. Лети! Аха! Та кула съм я разрушил. Там има кула, как не съм разрушил. 59. Аха, ето това нещо. Така. Много добре. Ох, това тук. Давай, къде ми е хеликоптерчето, е? Не честно. Това тук го бях разрушил едно време. Ще го паркираме и тук. Ето, перфектно кацане. Е, това не се щупи, нали? Искам да ми се чупи возилото. Чакай, тук видях нещо. Това... А, това е, не. Още части. Откраднахме още части. Тук долу какво има? Нямам идея. Нищо не е останало. Хит левел 2? Добре. Явно, само с един хеликоптер няма да стане. Къв си ти, бе? Това е наш човек. Оу, изпари се. Добре. 2, 4, 2, 4. Какво става сега? Бягам надалеч, защото предишния път не свърши никак добре, когато пилкаше нещо. Аха. О! Don't take it personally. It was a design fault. That's all. Design fault.
Добре, но това ни доведе само до 70%. Станалите 30%. Станалите 30% са ето тук. Почти. Move out! Оче, имаш. Ало, това си има хубаво оръжие, искам да. Абе, ти си голяма батка, бе. Така, тук виждам друга част. Добре, почвам да сващам малко как стават номерата. Да се оглеждам като идиот. Така. 79%, работим. По въпроса. Така, 85. Метах ми граната и няма проблеми. Следващата част е там горе. Добре, сващам. Търсим. Първо изривяваме абсолютно всичко. След това търсим части. И ги караме да плачат и да търсят майка си. Така, ето. Още 5 само. Още една част. О, къде сте стреляш от този? Къде може да е последната част? Хеликоптера тук ли ми още? А, тук е. Добре, никой не го е гепил. Махни. Никога не съм пробвал нещо, а знам, че може. Ама още мърда да е. Целувка? О! Меле килс, имам 32 убийства на меле. Вау. Добре, къде е последната част, бе? Е, като стане тей. Сега ще я намерим спокойно, без паника. Къде може да си? Като гледам, изорите свършиха. Хеликоптерчето ми е тук. Е да. Направим една обиколка с него. Обичам вертикоптери. Но ми се иска да не го щупа. А да си играя с него, защото ще е по-лесно и да се движа с него. Но с това ще го паркираме отвънка. Обаче не виждам къде е следващото, последното нещо. Може би ти? Оп-оп-оп-оп. Ха! Намерих го май. Видя го къде мига. Къде се е скрил? Виждам го. Виждате ли го? Точно пред мен. Мига. Само че сега леко трябва да внимаваме точно на края да... Точно на края да не прецакаме положението с върчикоптера. А, той пуши! Защо пушиш, бе? Къцни просто, бе! Окей. Става. Ето го. Така. Ето тук беше, ето го нещото. Ха! Ха! Намерих го! Сега ще мине мисията. Бам! Уу! Перфектно. Кампунг, сурах, чухим, тинтанчин. Мълчи сега. Готово. Worth every minute. О, да, заслужаваше си всяка една минута. Мога да потвърда. Но... Кажи ми, че може да работиш още. Кажи ми, че работиш още. Плиз, работи още. А, така.
Ищиня. Перфектен си. Работи. Излети. А, така. Супер. Имам си фарчикоптер. Минахме мисията. Но сме добри на тази видеоигра. Надявам се да ви хареса този епизод. Се си ми следващия. Благодаря, че гледахте. Ако ви е харесал, един лайк. Няма да е излишен. Довиждане. I just know